Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа как се прави JBL Go, която не й работи батерията. Ще сменим батерията и ще сложим нова батерия, която е 18650. Така, започваме сега. Разглобяваме първо тонколонката, за да стигнем до кабелите. Да, малко затруднява, но ще отворим, няма никакъв проблем. И да, отворихме тонколоната, дами и господа. Гледаме вътре как да изкараме платката, за да стигнем до батерията. Изкарваме буксите и намираме батерията, която я махаме напълно. Тук правим грешка, дами и господа, защото трябваше да използваме BSM на батерията на JBL-а. В случая го правим без BSM, което в друго видео ще го правим пак. С запалката е най-лесно в такива малки кабели. Мерим, тук няма ток тази батерия, мерим другата батерия, има 382, това е много добър ток, което ще накара тонколоната да тръгне. Режем кабелите и правим запойка на другата батерия. Приготвяме батерията, приготвяме кабелите. Мажим малко калай тук да захванем кабелите, да може да хвани бързо. Вкарваме тези работи. В случая на нас не вършиха работа, защото накрая ще изолираме, защото направих тъпа грешка и ги сложих много близко и когато запоявам, тези се разтопиха. И ето, стана. Правим запойката хубаво, здраво, проверяваме. Изолираме. И сега ще направим дупка, за да изкараме кабела вънка, защото нямаме място в тази тонколонка вътре, къде да сложим батерията, извинявам се. И да, дупчим в момента тонколоната. Изкарваме кабел отзади, не минава първи път, дупчим още малко. Изкарваме. Слагаме малко силикон да не издиша, когато прави бас. Дърпаме малко от масака и всичко е наред. И го сглобяваме. Точно така, дами и господа, вкарваме всичко наново. Бутаме. Закрепваме всичко. Штрак, штрак, штрак. Палим. Скъсахме тонколоната тук, но ще я запоим. Кабела скъсахме, не е тонколоната. Так, запоихме го отново. И го връщаме обратно, всичко завинтваме видите. Точно така. Сега ще трябва да отрежем малко кашонче, за да направим стойка как да не се мърда батерията. Горе-долу в широчината на тонколоната. Режем го с макетно ножче и слагаме малко лепило, силикон в случая. Мерим батерията, слагаме калай, да може да фани малко вакса. Както виждате, ваксата помага много добре да хваща калая. Изчистваме малко батерията да не е мазна. И монтираме батерията, дами и господа. Мерим. Приготвяме. Слагаме малко вакса пак на всичко, калайче, стандартните работи. Да, в този клип малко съм забързал всичко процедурата. Следващите клипове ще има малко по-добри клипове, ще има повече обяснение, ще е по-бавно. Това е първи клип, дами и господа. Както виждате, тонколоната заработи, всичко е добре. Сега трябва да изолираме малко и да захванем. Грозна работа е това, да, съгласен съм, но в случая с тонколона ще използваме ето така, за да може да слушаме музика докато работим. Реално няма
да я продаваме или да я изкарваме на изложба. Просто ще удължим живота на батерията и ще можем да използваме и да сме щастливи докато използваме клипа. Супер, почти е готов. И ето, дами и господа, тук всичко е готово, батерията мерим, тук нови батерии зареждаме. И така, до нови срещи, дами и господа, ще се срещнем в новия клип. Заповядайте отново в моя канал, не забравяйте да се абонирате и до скоро!